Хайде! Чакай да... Е, сега ще снимам малко и ще тръгне. Ех, шкъв лапата. Ех, то са лук. Са разварил нещо. Е, бати, къщата е тя направо пропадна. Искаш да е ритна се. И той дърти, ако влезе от двора с това, и може да срине набързо. Охо. Мама мия. То тука, от тука се влияше за мазата. От тука? Ехе. Гледай, гледай, той е тука потънал. Абе. Устаряла работа. Значи спукала с работа долу. Аха. Мале. То смятай, сигурно отдолу са едни камъни големи в мазата, бе. Ау, то е станало... Ами то трябва да се сложи някакъв знак. Страшно, да. Отпред трябва да се сложи... Виж, виж как е, мале, как се е нацепил. Абе, трябва да се пипа внимателно. А отдолу мазата изглежда здрава, едни камъни големи. Абе, устаряла работа. Аз тия къщи... Ами тя е ваща и тя... Само че не е паднала. Лида, че пък гледай какво става. Ябълката тука... Помниш, че ялхме ябълки? Да. Какво беше края на ноември, декември? Не е от това? Змийското мляко. Виж. И той... О, то верно, че жълто пуска. И той си мажеш бемки, ако имаш. Пробай е тука. Ама то той не е такива. Брадавици, ако имаш и... чисти. Няма значение. Да го пробвам. То той не е... То бемка, верно това. Но аз исках да кажа брадавици. Е, тая ябълка и тя има ябълки. Няма затвора. Йо, то щипе. Щипе ми, то леко отровно. Не е напълно отровно, такова силна отрова някаква, но си отрова. Ай, стига, бе. Но ми то ба Ванга вика по лековете си одите. Ай, ние ще варим. Айде. Ай. Лека вечер. Лека вечер. Кучи. Аз пълно затворих портата отзад. И там една картина на... Шишкин ли беше? Да. Я ще това къде е тъпно. И ми всичко се възвръща към природата. Даже мирише. Лен се и се не... Дрян. Ду-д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 у
Хей, че да направихме. Значи трябва да се стои някакъв знак. Ето геран 36 метра. Бати геран. Баси курс така сега. Тето е направо. Ти смятай, то долу е станало на басейн. Да. Та маза голяма. Е, гледай какво става. Мале. Не, по-добре, тъй. Маргаритки. Маргаритки ли са? Не.